Вече започна, така че насладете му се. 12-та минута. Добър пас от Тумбак за Карл Фабиен. Зедорф напредва. Погледа е точно за подаване към Куентин Зедорф. Превръща на Минчев. С левия крак Минчев стреля! Великолепен гол! Изключително попадение от Иван Минчев в 18-та минута. Капитана на Славия бележия. Белите се напред. С външен фауч от място Иван Минчев направи неспасяем удар за Мартин Луков. Изключително трудно техническо изпълнение, но съвършено изпълнено от капитана на Славия, който бележи във втори пореден двубой, в който взима участие в FB Лига. Той вкара доста срещу Локомотив София. Да, игра 78 минути срещу Спартак Варна. Също ЦСКА обаче игра само 3 срещу Ботев Враца по-малко от половин час. Пада в наказателното поле футболиста Славия. Дуспа! Дуспа за белите в 27-та минута. Нарушението е срещу Карл Фабиен. Още едно добро действие от футболиста на Славия, който без съмнение е звездата на белите в предни позиции. Един Луков. С левия крак стрели Иван Минчев. 2-0 за Славия. Втори гол за капитана на белите. Четвърта вкарана Дуспа от началото на сезона за Минчев в FB Лига и прекрасен аванс в резултата за Славия. Торичани са много близо до постигането на още един домакински успех. Димитър Илиев. Проблеми за Карл Фабиен, който може би получи схващане. Димитър Илиев. Хуан Перея! Гол! Великолепно изпълнение от Хуан Перея. Изумителен гол. Много красиви попадения в днешния ден. Асистенция от Димитър Илиев и гол за Хуан Перея. Това, което се чудим в момента, е възможно ли да има засада на Хуан Перея. И това, което със сигурност в момента Христо Златински страшно много съжалява, е, че Фейли не се разписа в края на първата част. Не, че сега резултата със сигурност ще бъде равен. Ситуацията... Мартин Петков. Остра топка, която е дава шанс на Локомотив Пловдив и чистване на Буцов. По флагчето. Тук няма нарушение. Изстрел, който е доста опасен, но Буцов го спасява. Мзи. Прекрасна възможност пред Локомотив Пловдив. Топка за Оливер Камдем. Камдем в наказателното поле. Камдем стреля, спасяване на Вуцов. Трябва да достави опасно центриране. А той изглежда наистина проблематично за белите. Ще вкарат ли те обаче за 3-1? Кристиан Балов напредва. Младока е много близо до гол. Ангел Ляско го задържа в гръб. Настига го Ангел Ляско. Избива в ъгъл.